Вили, благодаря ти супер много за тренировката. Беше прекрасно днес. Ти как се чувстваш? Аз също благодаря. Чувствам се заредена и още по-мотивирана. Супер. И вече от около година и половина работим заедно. Кажи ми горе-долу, ако можеш да сумираш така, как се чувстваш от цялото нещо, което до момента сме направили. Но съм много по-мотивирана, по-събрана, по-концентрирана, по-дисциплинирана и постигам това, за което съм дошла. Имах цел и виждам, че има резултат, за което благодаря. И аз много ти благодаря за това, че си отдадена на процеса, че ми вярваш и че си доверяваш наистина за това, за което си дошла, че нещата ще се случат. Можем ли да засегнем малко и храненето също, тъй като това беше едно от нещата, които също доработихме, така че да можеш да си хапваш каквото си поискаш, но всъщност нещата пак да вървят в посоката, в която искаш като цел. Първо, много се двоумяхме как да е при мен, дали да бъде с точен режим или просто калориен дефицит. Хапвам каквото пожелая, да, но се ограничавам относно калории. Имам си определени калории, които трябва да спазвам и съчетавам с тренировки, чести тренировки. Не прекалено, но гледам да съм редовна в залата. Да, Вили наистина е един от най-редовните хора, които постоянно си идват на тренировките, редовно, като се хване, даже някой път и в повече дори ги правим, което е много, много, много похвално и това е идеята всъщност, да запалим тази искра в тебе, за да може нещата да се получават, както и до сега видяхме. Супер. Да, за което пак благодаря, защото той, между другото, дори да не идвам, постоянно ми звъни и не ме оставя да се откажа изобщо, което наистина това много малко хора биха го направили. Много не е досаден, по-скоро заинтересован. Да, това е, Да. това наистина е идеята. Да. Надявам се да не съм досаден. Не. Ами наистина да се усеща всъщност, че искрено съм загрижен за вас, защото то наистина е така. Точно Не е така. по някакъв по-различен начин. Да. Добре, много ти благодаря Аз отново. също. Да. Супер. Па. Е така,